Здравейте на всички! Привет! Тук отново е Теодора Монова, Академия Осъзнато родителство. И днес се включвам на живо, провокирана от въпроси от страна на родителите. Като ментор и коуч за съвременно родителство, с мен се свързват хора, които често имат въпроси относно възпитанието, относно държанието на децата днес и как по-точно, по най-безболезен начин да вземат решение относно възпитанията на децата си и относно самите тях. Защото често родителите казват: те не ме слушат, те не ме чуват, игнорират моя глас. Постоянно има реплики, които са обидни към мен, към майката, към таткото. Не знам как да се справя. Същото се отнася и когато са навън в обществена среда, когато са сред другите хора, дори понякога се случва и в училищна обстановка. Имам предвид в социалното обкръжение, когато са извън вкъщи. Но днес не съм тук, за да говоря именно и точно за това. Днес ще ви разкажа за една притча. Притчата за гласа, който родителите не чуваха. А именно в едно семейство живеело момче и двама родители. Родителите били много ангажирани. Те работели много и винаги били заети с това да дават съвети. Но имали един основен недостатък. Те слушали само себе си. Не искали да чуят абсолютно никакво друго мнение или пък дори гласа на детето си. И когато тяхното дете искало да сподели тревога или да им разкаже нещо, те казвали: не дей сега, не преувеличавай, сега не е момента, може би по-късно, сега сме заети, не можем да ти обърнем внимание, а пък и ти все много знаеш. Когато опитвало детето да обясни какво го боли, от какво страда, от какво е наранено, те отвръщали: това са глупости, това са несериозни неща, които в момента нямат абсолютно никакво значение, и продължавали с тяхната си ежедневна дейност. Когато искало да изкаже мнение, те отново отвръщали към него със заключението: сега си все още твърде малък и все още не знаеш много неща от живота. Се обаждаш, където не ти е работата. Изчакай малко да пораснеш. И детето постепенно спряло да вика. Спряло после и да говори. Накрая започнало и да мълчи. Мълчало дори вътре в себе си. И един ден семейството тръгнало на разходка. На разходка в планината. Вървейки през пътищата в планината, детето видяло камъни в далечината, разклатени и съборени от дъжда. Чуло тих шум, който родителите не успели да чуят в този момент. Земята треперела по някакъв начин. Това опитвало да предупреди момчето, че предстои опасност. Татко, мамо, тук е опасно, извикало детето. Малко по-надолу пътеката ще се срути. И така се и случило. Родителите не обърнали внимание на детето. Те продължили по пътя си надолу, без изобщо да чуват гласа му. Като цяло го игнорирали. Но слизайки надолу по пътеката се срутила и родителите паднали. Едвам се спасили и се върнали на върха. Тогава те разбрали, че детето е знаело, че детето по някакъв начин е предчувствало и се е опитало да ги предупреди. То е чуло това, което те не са успели да чуят, защото било внимателно, защото било с открито сърце, защото било дете, а понякога децата чуват по различен начин от нас. По онзи специфичен, по онзи характерен начин, който само децата умеят. Не случайно има разлика между деца и възрастни. Засрамили се родителите, обърнали се към детето си и казали: ти защо не ни каза по-силно? Защо не извика? Защо не изкрещя? Момчето отговорило тихо и ясно:
Казвах го. Години наред ви говорех. Вече не знаех дали има смисъл изобщо да се обръщам към вас. Тогава родителите паднали на колене пред детето, не от слабост, а от осъзнаване, че е време да започнат да слушат и детето си, не само себе си. И от тук нататък си обещали: от днес ще слушаме не само думите ти, но ще слушаме и тишината, в която стоиш. Защото детето, което не е чуто, един ден спира да говори, а после спира да вярва. Да вярва в себе си и в това какъв човек е. В себе си и в собствените си възможности. Защото ако някой толкова много пъти е отвръщал с думите и с укорите към него: ти не си важен, не е необходимо да казваш мнение, ти не си чут. Да, в един момент детето спира да говори и остава в тишината в себе си. И докато се изкачвали обратно нагоре, родителите научили най-важният си урок. Който не слуша детето си, губи не само гласа му, губи и пътят към него. Скъпи родители, колкото и трудно да е, колкото и невъзможно понякога в забързаното ни ежедневие да се спираме и да чуваме гласа на детето, повярвайте ми, това е от изключително значение. Това, че сме изморени, че имаме тежък ден, че в работата колегите са били твърде нападателни или шефът ни е бил твърде изискващ от нас, са нормалните неща от живота. Но това не трябва да го пренасяме в къщи и върху децата си. Тази притча, която току-що разказах, е ясен пример за това, че ако едно дете още от детството е игнорирано, не е чуван гласът му, няма как то да израсне в обществото един стабилен индивид, който ще бъде чут, който ще бъде разбран и който няма да каже един ден: аз имам травми и трябва да потърся помощ, за да ги излекувам. Днес с вас беше Теодора Монова от Академия за осъзнато родителство. Желая ви ползотворен ден. До чуване и виждане!